Здравейте, уважаеми зрители! Този брой на фолклорна трапеза е четвъртия за този месец януари на 2015 година. В началото на годината правим ретроспекция на излъчваното от нас през предходната година. Затова за днес остана да ви припомним само четвъртото тримесечие на 2014. Ще обхванем месеците октомври, ноември и декември. През първи и втория брой на фолклорна трапеза за октомври нашия екип избра да ви покаже серия от рецепти от до спад. Изброявам ги. Печена цяла риба, урта с масло, пастърва, ашуре, пататник, люта пареница, кътми и халва. Днес ще ви припомним как се прави печена цяла риба върху подложка от лук и прочутия родопски пататник. Ами аз ще представя няколко рецепти, като искам да започна с рибни ястия, понеже в града е известно, че е разположен един от най-големите язовири и рибата, която ще използвам като суровина, е уловена от язовир Доспат, прясна риба. Каква е? Ами, рибата е сьомгова пастърва, тя е от рода на пастървите, но е такъв усъвременен вариант, понеже е в по-голям размер и с по-добри вкусови качества. Основният продукт е рибата, около 700 грама, кромито около 500 грама, лимон, магданоз, подправки, черен пипер, сол, краве масло, което е много така често използвано при приготвянето на риба, и олио. Това основно са продуктите, които ще използвам за тази рецепта. А как се нарича самата рецепта? Самата рецепта се нарича цяла риба върху подложка от лук. Нека да видим как се случват нещата. Рибата е предварително приготвена, изчистена. Да, рибата е изчистена и има една подробност. Ще издам една тайна на домакините в града, които от дълго време работят и приготвят рибни ястия. И всъщност това съм го научила от една моя леля, която е жена на рибар. Много е добре рибата предварително да бъде почистена от люспите и да бъде накисната в студена вода с малко оцет, понеже по този начин се отстраняват всички излишни остатъци, които има, и тя в този си вариант е много добре почистена. Подобряват се също и нейните вкусови качества, понеже оцета допринася за това, както лимоновият сок. Каква е първата стъпка при приготвянето на тази рецепта? Ами най-напред ще вкусим рибата със сол и черен пипер. Тук като количество колко ще сложите от подправките? Ами на вкус. Те в самата рецепта в книгата са описани в грамове. Някъде около 7 грама сол, около 5 грама черен пипер. Иска ли много печене тази риба? Ами не много, значи тя се пече обвита в фолио около 15 минути и след това се допича, за да получи червена коричка, още около 5-7 минути. Така че не е дълга обработката. И другото нещо, което искам да кажа, че е добре за рибните ястия да не бъдат дълго обработвани кулинарно, понеже по този начин се запазват техните вкусови качества, когато не е много препечена. Да не се прекалява с печенето. Да, месото е много нежно и е хубаво да се внимава при печенето. Мъничко ще поръсим и с олио. Зрителите, които ще пожелаят да си приготвят тази рецепта, могат да използват и зехтин. Рибарството е един от основните поминъци ли тук в Доспат? Ами, може ли да се каже така? Ами, може да се каже, но според мен само за отделни родове. Понеже рибните ястия се
приготвят тук от дълго време, но от семействата, в които има рибари. Има такива 5-6 семейства в града, при които дядовците са били едновременно и ловджи и рибари, и те по този начин са осигурявали препитанието на семейството. Така че, според мен, аз от дълго време се занимавам с тези изследвания и съм проучила, че определени родове в града имат много опит в обработването на риба, рибни консерви. И доста от възрастните хора са се изхранвали по този начин децата. Нека да продължим напред. Така, продължаваме напред. След като сме овкусили рибата и оставяме да може да подправките да попият много добре и да поеме месото от тях. Сега трябва да си нарежем наситно магданоз и кромит лук, с което ще напълним кухината на рибата. Колко рибни рецепти успяхте да съберете в сборника? Ами в сборника са 42 рибни рецепти. А кои риби са характерни за вашия край? Ами за нашия край са характерни предимно пастървата. Преди в поколенията са използвали мряна, каракуда и сега също се използват, защото пастървата тя е зарибена по изкуствен начин и също и сьомговата пастърва тя е по нов вариант на самата пастърва. И затова рецептите, които се приготвят тук, са предимно от тази риба, от пастърва. Този лук подготвихте за плънката вътре? Като към него ще добавя и настъргана кора от лимон. Целият лимон или мъничко? Не, мъничко, само да се овкуси. Това ще придаде много приятен вкус, освежаващ. На рибата, да. Големи ли са били семействата на времето? Колко деца? Ами да, големи са били семействата. Това, което казах преди малко, че имало хора, които са всъщност бащи, които са изхранвали семейството с риболов. Такова едно семейство шикови, които са 9 деца и човека, възрастният човек ги е изхранвал само с лов и риболов. Всички са живи и здрави в момента, работят, изкарват си прехраната, също така предава се по наследство. Това не е. Да кажем на зрителите, че нарязахте чесън, една скелетка. Така. Значи, другото количество лук го нарязваме на филийки. От тази смес ще приготвим, ще приготвим подложката за лук. От приготвената плънка пълним рибата. По някакъв начин тя овкусява ли се или достатъчно това, че рибата е овкусена? Ами мъничко сол сложих. И лимоновата кора, която ни придаде, ще придаде всъщност свеж вкус. Ще се шие ли рибата? Ми не, не. Дори и част от плънката да излезе в тавичката. Тя е сходна с състава на подложката, така че няма проблем. Може да добавя още малко солчица. Така. Сега трябва да подготвя тавичката за печене. Поливам с олио, не в голямо количество. Само колкото да бъде намазана. Това е наедро нарязан лук, който казахте ще използвате за подложка. Да, разполагам лука нарязан на филийки на дъното на тавичката. Така да бъде покрито дъното. Върху него си поставям рибката. Казах преди малко, че няма проблем част от плънката да бъде и върху подложката, понеже са с еднакъв състав. Така, сега така ще печем около 15 минути, като обвием рибката в фолио.
На финалния етап сме от приготвянето на рецептата, пълна риба върху подложка от лук. Предстои да извадим тавата от фурната и да се довърши рецептата, нали така? Да. Рибката би трябвало да е готова. И за допълнително овкусяване приготвяме заливка от рибен бульон, който можем да приготвим от главата, перките и опашката на риби, които са обработени за филета, или да използваме готов рибен бульон. Ние в момента ще използваме готов рибен бульон и към него добавяме и масло. Винаги в рецептите, в рибните рецепти присъства маслото, което придава много специфичен вкус на ястията. Рибата изглежда много вкусно. Леко зачервена. Да, и сега допълнително тази заливка ще получи още по-добър цвят. Ще запечем до златисто. Приготвяме си рибния бульон в предварително загрята водичка. Прибавяме и маслото. Всъщност ще има и второ печене. Да. Този път без фолио. Този път без фолио, за да получи златист цвят. И всъщност в момента използваме две технологии — и задушаване, и печене. Но всъщност рецептата е за приготвяне на здравословно рибно ястие. Понеже не се използват технологии, които са вредни за човешкият организъм, а само задушаване и печене. Уверявам зрителите, че уха е много приятно. И сега допичаме някъде за около 7 минути. На колко градуса? На около 200-220 градуса. Можем да поставим тавата във фурната. Печена цяла риба върху подложка от лук. Необходими продукти. Риба пастърва. Един брой, около килограм. Кромит лук 500 грама. Чесън 2 скилитки. Растително масло 80 мл. Лимони около 100 грама. Краве масло 40 грама. Черен пипер 3 грама. Сол 6 грама. Връзка магданоз 50 грама. И рибен бульон, едно купче. Oh!
В Родопите сме и е логично да покажем и ястие с картофи, нали така? Да. Какво ще бъде то? Ами нарича се пататник, много характерно ястие за родопският край. Необходими продукти, картофи, лук кормит, прас, извара или сирене, ориз, олио и кашкавал. Сега, необходимо да приготвим кори, които да разточим. Домакините тук ги приготвят и собственоръчно ги разточват, но ние малко ще съкратим технологията, понеже домакините са винаги заети и тази технология точене се прави повече от бабите, но и младите умеят да точат. Каква е последователността? Най-напред намазваме тавичка с олио и покриваме дъното с разточена кора. Дали ще бъде домашно приготвена или ще бъде от готови кори, няма значение. През това време може би се подготвя плънката? Да, през това време се подготвя плънката. Необходимо е момичетата да разбият яйца. Слагат се от 6 до 8 яйца. Настъргват се картофите, като единият вариант е да бъдат сурови, другият вариант е да са сварени. Но ние за по-бърза технология в момента използваме сварени картофи. Имаме помощнички в тази рецепта, така че ще стане бързо. Нека зрителите да наблюдават. Максимално бързо ще стане. Подготвили сме тавата, като сме покрили дъното с... Това е по един лист кора, слагате, не повече? Да, по един лист кора е напълно достатъчно. Сега следва да настържим картофите и смесваме всички продукти последователно. Всъщност основният продукт са картофите, той преобладава като количество. Да, заради това оттам носи името си пататник, понеже и вие казахте в началото, че още от древни времена при питанието на нашите хора всъщност храната, част от храната, която са си приготвили, е на основата на картофите. И имаме много ястия, които са характерни. Овкусяваме. Ако сиренето не е достатъчно солено, добавяме и сол. Характерната подправка тук е джоджина. Той придава много специфичен вкус. Неповторим вкус. Цялото количество картофи ще използвате? Ами да, тавата е доста голяма, около 1 кг картофи. Независимо дали са в сурово или в сварено състояние. Момичета в същото време са приготвили останалите продукти. Разбили са яйцата. Лука е почти готов. За да се получи добра консистенция, впоследствие може към сместа да настържим и малко кашкавал. Така. Добавим я яйцата. Лукът и пръзът. Лукът може да бъде настърган, може да бъде и нарязан. Има и предимство да бъде нарязан, понеже се усеща вкуса. Разбъркваме. Тук ще добавите и подправките. Да. Добавяме сиренето или изварата. Тук в Родопите имате един продукт, който наричате урда. Подобен на изварата или това е изварата? Това е изварата. Значи този продукт се приготвя от мляко, млечен продукт е. В майндрите се приготвя по различна технология след пастеризирането на млякото и след приготвяне на сиренето. Става един продукт, който се прави изварата, а пък тук при нас бабите са го приготвили след като са избивали айран. Значи това нещо се приготвя последния начин, подквасва се кисело мляко, след това се избърква в едни специални бурилки, даже можем да покажем след малко такава стара бурилка. В последствие са измислени и са усъвременени. Има и такива, имаше направени на ток. И ориза можеш да добавиш.
Така че след като се избие маслото, остава айрян, който се сварява след завиране. Течността се пресича, се образува изварата, посолява се, отсежда се и така се получава. А самото име е урда, откъде идва? Звучи ми старобългарско. Ами да, така сме заварили термина и така си го използваме. Даже ние тук повече си използваме този термин урда, отколкото извара. Ще добавим и малко сол. И малко олио или разтопено масло. Разпределяме сместа по цялата повърхност. Сговорна дружина. Да. Исках да кажа за тази технология, че се използва при доста наши ястия, като се започне от клина, пататника, урденик. Изпичането е подобно. Изпичането е подобно на клина върху печка на дърва, върху повърхността на печката на дърва. Затова това ястие не може много да се приготвя в райони, в които... Няма такива печки. Няма такива, да. И всяка домакиня, колкото и да са усъвременени нещата, в къщата си гледа да има такава печка, за да може да си приготвя това ястие. След като вече сме подредили пататника, настъргваме кашкавал по цялата повърхност. Който допълнително ще обогати вкуса. Допълнително ще обогати вкуса и ще спомогне да се получи по-плътна консистенция. Във вид на спойка от яйцата и кашкавала. Достатъчно. Така. Сега листата се загъват навътре. По принцип, когато е точна кората, бабите точно преценяват и правят кора, която е равна на диаметъра на тавичката, но тук ние като използваме готови кори, ще го постигнем това нещо, като направим добро подреждане. Пак с две кори. Слагай още една ни. По повърхността подреждаме маслоце, топчета. Това също е много характерно за вас. Ами да, маслото е един продукт, който се произвежда и се прави от бабите ни от дълбока древност. И се използва в много ястия и другото, което е, има така висока хранителна стойност, защото като трябва да работят на нивата и като направят качамак и го, казва се, да го забелят с масло, и те са сити през целия ден, имат много енергия, за да продължат работа. Сега следва изпичането. Следва изпичането върху повърхността на печката, като много внимателно трябва да се осъществи този процес, защото има вероятност от загаряне. Даже има специално приспособление, което се поставя под единия край на тавичката, за да няма загаряне в средата. И така, последователно, домакинята наблюдава, при запичане на този край се върти лекичко и последователно се изпича цялата повърхност. След като е готов пататникът и клинът също по този начин се пече, оставя се леко да изтине и се обръща върху кръг за точене. Много е интересна тази технология на обръщане. Може ще снимаме и този момент. Очакваме най-атрактивния момент от приготвянето на този пататник, а именно неговото обръщане. Майсторство се иска тук, нали? Здрави ръце! Да, след като пататникът е готов вече от едната страна, слагаме кръга отгоре и го обръщаме, за да може да се изпече от другата страна. Страхно. Изпекал се е добре. Добре е изпечен. Слагаме мазнина в тавата и го връщаме обратно.
И тогава продължаваме да го печем от другата страна. От другата страна трябва да изглежда подобно на тази. Да, по същия начин. Да. Пататник. Необходими продукти. 1 кг картофи. 1-2 глави кромит лук. 1 стрък праз. 80 грама ориз или фиде. 100 грама сирене или извара. 6 или 8 броя яйца. Сол, джоджен. 140 грама краве масло. 100 мл олио. 1 пакет домашно точени кури. Преминаваме към ноемврийските издания на Фолклорна трапеза. Нашия видеоотчет за 2014 година ще продължи с припомняне на част от ноемврийските броеве на предаването. В първи от тях говорихме за нахута. За ориента той е сред най-използваните храни, но тук в България неговата популярност не е толкова голяма. Припомняме ви видеовизитката на нахута. Нахутата е растение от семейство бобови. Той е една от първите земеделски култури, които древните хора са започнали да отглеждат за храна. Историческите данни сочат, че нахута датира от поне 9000 години. Най-ранните следи от този продукт са открити в неолитни селища в днешните земи на Сирия и Турция. Този факт обяснява защо нахутът има трайно присъствие във всички ориенталски кухни от Мароко чак до Индия. В Древна Гърция е употребяван като съставка в готвени ястия или пък печен. В Рим нахутът също се е използвал. Открити са няколко рецепти за ястия с нахут, оставени от известния римски гастроном Апиций. Смята се, че за широката популярност на нахута в древността заслуга има вярването, че продуктът е афродизиак и лекарство. В стари български източници нахутът може да се срещне под името слънотък. За тази дума речникът на Найден Геров дава следното обяснение. Растението писум сисер и негови плод нафут, нулът, нахут, нихут. В пространното житие на свети Иван Рилски от патриарх Евтимий се казва, че светецът се е хранил с слънотък. Много учени предполагат, че става дума именно за нахут.
Зад нас е паметта на предците ни. Пред нас са очите на децата ни. Старопланински събор Балкан Фолк. Будният дух на българската нация. Живата памет на българския род. Съборът оглавил всенародното завръщане към фолклора. Най-мащабното музикално събитие на Стария континент. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. 19-ти Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведе от 7 до 17 май 2015 година в старата столица на България – Велико Търново. Едновременно с събора ще се състои и 6-тото издание на българския национален шампионат по фолклор – Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията! Видеоретроспекцията на фолклорна трапеза за 2014 година продължава. Предстои да отделим няколко минути за припомнянето на второто ноемврийско предаване на фолклорна трапеза. Темата в него бе мурсалския чай. Екипа ни избра тази тема, провокиран от определението за този чай, което звучи последния начин. Мурсалски чай – лек за всички болешки. Мурсалският чай носи името на едноимения родопски връх – Мурсалица. Легендата разказва, че мурсалският чай е поникнал там, където са падали сълзите на Орфей, докато той е търсил своята любима Евредика. Хората, които ползват този чай, твърдят, че билката е за всеки и за всичко. Мурсалският чай е една от най-полезните билки в България. Той е многогодишно растение, вирее на върховити терени по високите планински райони на Южна България. Среща се в Среден и Южен Пирин, мурсалският дял на Родопите. Цъфти през лятото в жълто. Бере се надземната част по време на цъфтежа, което е юни-юли месец. Други наименования на чая са планински, пирински, алибутушки и шерпланински чай. И нещо любопитно, тъй като гърците са се сетили по-рано от нас да го култивират и изнасят, светът познава това чудодейно растение като гръцки чай и гръцки планински чай. Предимството на мурсалския чай е неговият фин, лек вкус и аромат, но това не е всичко. Заради богатото си съдържание на различни микроелементи, масла, киселини и други, той има широко приложение в фармацията и в билколечението. Мурсалският чай се прилага при кашлица и възпаление на сливиците. Също така за предпазване от ракови заболявания, при бронхити, бронхиална астма, действа благотворно при грип, при чернодробни заболявания, астма, депресия, също намалява риска от сърдечно-съдови заболявания. Има и антибактериално действие. Той подсилва имунната система и помага при превенция на остеопорозата. Освен това, доказано е изумителното му качество да се забавя стареенето чрез него. Често чая се нарича и българска виагра. Продължаваме напред. От видеоотчета за 2014 година остана да припомним темите на декемврийските издания на фолклорна трапеза. В първото предаване чрез репортерската ни камера ви потопихме в атмосферата на първия фестивал на захарната метла и маджуна. Празникът се проведе на 18 октомври в Горнооряховското село Стрелец. Организатори на събитието са Народно читалище Заря 1900-та година, пенсионерски клуб Нов Век, кметство Стрелец и община Горна Оряховица. Гостите имаха възможност да видят наживо как се прави маджуна от захарна метла, популярен в миналото като бедняшки мед. Всички бяха почерпени със сладкото лакомство, а на сцената в селото бе изнесена музикална програма с участието на самодейни колективи от областта. Припомняме ви интервютата с госпожа Пепа Дряновска, секретар на местното читалище, и госпожа Снежана Златарска, председател на пенсионерския клуб. От вас очакваме да ни разкажете повече за този празник, на който екипа ни днес ще присъства. Това е първото му издание, нали така? Действително, първото издание. Решили сме да възродим традицията за правенето на мажун. Нека да започнем с това точно как се приготвя. Сега какво се случва в момента? Да, значи се насяват метлата, захарната метла. Тук имаме изложени семена.
окопава се метлата и когато озрее, тя става висока, около 2 метра, окопава се, изрязва се. Почистват се от листната маса и след това на преса се изцежда сока на самите стебла и този сок се изварява до гъстота. Капризна култура ли е метлата? Какво иска да се, да се отгледа добре? Не капризна култура. Отглеждала се, но ние не посмяхме да пръскаме с препарати. Не сме пръскали, защото попитахме, защото много време не е отглеждано и не смяха да ни препоръчат никакъв препарат, така че е съвсем екологично чиста. Нали, сега на какъв етап от приготвянето? Значи той е малко заварено, сиропа, защото много бавно става изваряването. Значи това е от 1 кг, 1 литър, ако сироп се сложи, това се получават някъде около 50-100 грама само маджун. Просто това е голяма маса, трябва да изври и затова ние сме сложили тук полу заварена, нали, за да можем да го съхраним. Набавен огън ли трябва да ври? Не, огъня то трябва бързо да ври, но когато вече се сгъсти, вече тогава набавен огън да не загори. Изследвали ли сте този начин на приготвяне на маджун, от кога датира? Той бил ли популярен тук в миналото? Да, бил и много популярен и съществува от турско робство, когато още не е имало захарна метла. Се е произвеждал от дини и пъпеши. Тук са се раждали дини и пъпеши и първите сведения това са за производство на маджун от дини и пъпеши. С появата на семето на захарната метла и тогава започва да се прави това нещо. Във всяка къща почти се е варило и на няколко места в селото имало такива работилници за изтискване. С ръчна обработка е било отначало, след това е с иконска и животинска тяга. И след това вече в по-нови време с настъпването на електричеството е с... По съвременния начин се изсежда сока. Един от деликатесите, които се е приготвил, това е рачел. Когато е полуготов маджуна, се поставя тиква, нарязана на купченца, във варов разтвор престояла, за да бъде твърда. И се поставя в полуготовия вече маджун. И това му се казва, нали, рачел. А на какво можем да оприличим този маджун? С какво може да се сравни като вкус, като консистенция за хората, които не са го опитали? Като консистенция, като гъстота, горе-долу на меда. А по вкус той е съвсем различен, не може с нищо да се сравни. С какво го консумирате? Ами с какво вътре сме приготвили, само ако може да влезете. Приготвили сме палачинки, микици, качамак сме приготвили с тези неща и всички гости ще бъдат почерпени с всички тези деликатеси, нали, с които се консумира маджуна. А колко време може да се съхранява в буркан? Като меда може да се съхранява с години. А какви други събития ще съпътстват празника на маджун? Ще има концерти, поканили сме състави от общината и от региона, да се възроди традицията и да се забавляват хората. Имаше ли интерес към този празник? Как приеха? Но да, определено нещо ново. За първи път това нещо се прави тук в региона и интересът е голям. Мисля, че поставяме сега началото на този празник. Имате ли намерение да продължи във времето, да стане ежегоден? Естествено. Ежегоден празник имаме намерение да го направим, да се продължи това нещо и за напред. Ретроспекцията на фолклорна трапеза за 2014 година ще завърши с припомняне на обичая Търновска седянка. Този обичай бе излъчен през декември в рамките на рубриката Седянка се кладе. Най-сетни се ортосахме вече, ма. И ниви опрехме, и герми опрехме. Сега да плетем, да придеме, да пееме. Ами да пееме, ма. Да пееме, да ни изпорна работата. Гори, Ванце, кажи, коя песта да изпеем, ма ти Боги знаеш. Да изпееме на Клала Янка Седянка. Че е хубава. Чакайте, що сте се събрали тук? Какво правите? Предянка. Търновска предянка. Сядайте. Сядайте. Сърът, че да седнем.
Айде ми цялата мала. Здраво, здравейте. Айде ме, лац ме. Добър вечер, бабулки. Добър вечер. Ама ви крийте, не щете ли, ама ние научахме и идем. Ни чекем ги така
по-чули. Може и вие да сте чули, ма вчера щях да меся ляг, присях си брашното в нощвичи. Ми нямала съм сол. Викам, чакай да поискам от комшийката и нашия пасол. Гледам на пътя, буля Иванца и кълна пена си и приказвам, че чубанина от Налдикен залюбил кукува кера. Скоро щяло да стане сватбата. Че бързат пък. Еми, млади, нека да се женят. Ма тия младички, нека се женят, ми не знам, вие чули ли сте и видели ли сте. Ма има един дърт пиргишен от Налдикен ли, от Кавак Мъглели, с таликта такър си е чучун взима. То човек не е чучун. Загледал някоя баба, дига врата и гледа из гербите, ма. Не знам коя люби. Ми ние мислим, че тебе, ма. Боже, мене! Мара се скъса всички пристилки и газ да се обличам ми. Нема погледа насред село. Ами гледам към Геренска Елена, такър таликта. И тя вари кайкън и метнала китата на ушото, ма там ще ходи, там. Гледай, че там Боже, ходи. Дай Боже! Това се чуй. Айде, Гинке, не си ли с така платното, че да се направиш чииза, че да те оженим кът другите моми? Всичко си имаме, чии си имаме, либе си имам. Но мама не ме дава, защото съм малка още. Малка ли си? Малка си пък дигаш две шета и вино и ракия, много си малка. Айде, ма, муляженица има, ти това стана един час голан гъркаш там. Тъй да не ги опука, ти е пъкънки, ма умириса от тълъка. Давай да ги опитаме вече, котой, че да пием. Ама не рачи да пука, ма. Кълна Динка ми даде една царца, не рачи да пука. Ма тя ти дала някоя стара. А слъче такава ще е. Ма тя, когато и цънца... Ама вие за кого идохте, ма да идете и пък да придем и да плетем и да пеем, ма. Да. И да изпеем трънковската песня и да изиграем на това. Айде, ставайте. Сам заеден. Зади дома река ми. Завършва ретроспекцията ни за 2014 година. През 2015 с нови сили екипа ни ще продължи напред в издирването и филмирането на кулинарните и музикални традиции на българите. Сега се налага да се разделим, приятели, а вие бъдете с нас и следващата седмица. Довиждане!